Знаете ли тайната в Господната молитва, на която Исус ни е научил? Матей 6 глава 9 стих «Отче наш, който си на небесата». Защо Исус е нарекал Бог баща? 2 Коринтияни 6 глава 18 стих «Аз ще ви бъда отец и вие ще ми бъдете синове и дъщери». Причината да наричаме Бог баща е защото сме Божии деца. Господната молитва съдържа още по-изненадваща тайна. Съществуването на баща и неговите деца предполага, че съществува и майка. Така е, защото бащата и децата му не могат да съществуват без майка. Както съществуват Бог бащата и неговите деца, трябва да съществува и майката Бог. Галатяни 4 глава 26 стих. А горният Йерусалим е свободен, който е на всички майка. Тайната, съдържаща се в Господнята молитва, е майката Бог, която ни дава вечен живот. Тогава как можем да станем Божии деца? В земното семейство децата получават живот, като наследяват плътта и кръвта на своите баща и майка. Също и в небесното семейство, Божиите деца могат да получат вечен живот, като наследят плътта и кръвта на бащата Бог и майката Бог. Как можем да наследим плътта и кръвта на бащата Бог и майката Бог? Йоан 6 глава 54 стих. Който се храни с плътта ми и пие от кръвта ми, има вечен живот. Как можем да ядем от Исусовата плът и да пием от кръвта му? Лука 22 глава 15 стих. Твърде много съм желал да ям тази пъска. И взе хляб. Това е моето тяло, което за вас се дава. Тази чаша е новият завет в моята кръв. Исус е казал, че пасхалният хляб представлява неговата плът, а пасхалното вино представлява неговата кръв. Ние можем да наследим плътта и кръвта на бащата Бог и майката Бог, да получим вечен живот и да станем Божии деца, като спазваме паската на Новия Завет. Моля, спазвайте паската на Новия Завет и получите благословията на вечен живот от бащата Бог и майката Бог.